Уважаеми дами и господа, здравейте! Казвам се Антони Найденов. От 1999 година създадах организацията Group W, само че през 2001-2002 година беше официално. Това, което искам да кажа е следното. Първия правилник, минимума, което трябва да гарантира Европейския съюз Великобритания и Великобритания, включително до напускането, е безусловното спазване на законодателството на българите в Европейския съюз, включително и в България, както и в Европейския съюз, включително и в Великобритания, спрямо промените в законодателството. Какво означава това нещо? В случая аз се живея в София от 1998 година, като официално след 2008 година, нямам пари. Като имам, ще ти дам. Така. Казах на сина ми спрямо, че ми иска пари. Казах му, че нямам сега. Като се прибера вкъщи, ще му дам. Така. Като се прибера, ще ти дам. Така. Там няма никой обаче. Защото със софтуер не проблем. Както и да е. Та продължението, това, което исках да кажа е следното. Първо, такса сграда ще ви обяснява технически какво означава. Не е престъпност. Такса сграда да спазвате основното. Сега ще ви кажа какво означава. Имате баба, имате дядо, имате майка, имате баща. Вие като родители, не като родители, за антена и за приемник, за телевизор, законодателството е следното. Нямате право злоупотребно, не злоупотребно да манипулирате където и да е била антената спрямо мнението за чужда антена и чужд приемник и чужд телевизор. Първо правило. Второто правило, да си плащате таксата и данъците. Най-важното нещо. На първо място, защото както и кредит. Аз ще ви кажа, че според увеличението на заплатите са между 800 и 1000 лева. Като имам такъв доход като кандидат служител, трябва да между 800 и 1200, айде е по-лесно, като кандидат служител, трябва да си плащаш. След като си под този праг, няма как да платиш, защото си умрел. С увеличението, с продължението. Така. Примерно. Това е само пример. При всеки е строго индивидуално различно, защото всеки получава различни доходи. Така. Другото нещо, абсолютно всички бизнеси имат някакъв кредит със срок на годност, както и тези, които са пред регистрация на фирма, примерно, близък познат човека, някакво задължение, което е нормално. Но най-лошото е, че не трябва да завиждате по никакъв начин на хората, които се развиват и смело твърдя, че съм в топ 10, топ 20 в медийното пространство в България. И другата ми дъщеря ми също иска финансови средства, обаче в момента са вкъщи и после ще им дам. Това е. Плюс сина ми. И другата ми дъщеря и пак сина ми, защото са 5 деца. Образно, това вече не помня колко станаха. За жена ми Алекс е от нас. Това, което мога да кажа. За момента, що гледам така. Другото нещо си въобразявате, че има презрасили извънземни. Това не е доказано от ключови държави, които се занимават с космически технологии в космос. Да е честно, както и в България. Сега предполагам на база доказателства спрямо партньори, спрямо наша информация, спрямо тяхна е възможно да съществува, но цял обект, не идентифициращ обект извънземно сме намерили. Повторно, примерно. Така. Та продължението е следното. Не нарушавам по никакъв начин обществения ред и по никакъв начин не въртя интриги със служителите на Европейския парламент и Европейската комисия. Това е. Но ако те имат мнение за всяко нещо, аз за жалост не мога да, нали, като държавни европейски служители, дори в общината, дори на държавно ниво и на частно, все едно аз
примерно, да е друга медия и да почвате да шумите около журналиста и камерата. И да висяте така, да кажат, ми не може да направим репортажа. Що? Защото ще умрем по-бързо, шефа не може да плати здравните и разликата. Те всички са на заплати, какво да ви кажа. Аз също, при моята банка там нула. И без банката пак нула. Обаче в виртуалните им пари там вече е друго. Както и да е, според учебник аз добре съм се изградил, много добре. Та продължението, просто пример, да му е да учите. Системата прилага работа. Това е. Също ще ви кажа едно нещо, коментирах в съдебната палата. Някои хора ще казват, ти си много луд, бе. Спомена за тавана Боров мед от съдебната палата, да. Ами Борово е мед, капките Боров мед от съдебната палата, това са дачиците от Столична община спрямо замърсяването на въздуха на София, да. Нали по този начин, защото така са го направили в Столична община. Другото е знанието на хора, които са в правосъдната система на Република България, знанието им, спрямо статуквото и имиджа на правосъдието, спрямо, как се казва изречението, принципа, нали, така. Другото нещо е метафора, въображение, което съм се изразил, метафора под формата на въображаемост, което не също да капим мед, нали, защото всички ще бъдем цапани реално погледнато. Има някаква логика, да е нормално съдържание и с нормално изразяване. Та, нещо друго, какво щях да кажа? А, да, също, сега по друг начин го казвам, признавам се, обаче то не може еднакво да, като робот да водиш един същи разговор, че нямам възможност да платя на църквата с тази неделя и на джемията. Това, което мога да кажа. Но ако всеки има право на мнение, справям шилометър на вълна, то, извинявам се, аз трябва да задам стотинките за тишина. Нали, ако си бизнесмен, ти няма си бизнесмен после. Ти си аут. Нали, то не се прави по този начин. Това, което мога да кажа. Също така се направя също едно самопризнание спрямо Световната банка, образователната като нов. Да, мога да помогна спрямо финансови средства. Мога да ви кажа, що за банката в България, за Европейската банка и за Европейската банка съм нов. Когато ти дължат някакво обещение, принципът е следния. Официалността в банката е следната. При мен е малко по-различно, там с българското правосъдие просто малко неудобно, все още не сме доразвили спрямо българско чуждестранно смесници правосъдие, спрямо обещетение. Това, което мога да кажа, с доказателства, с твърдения, международно. Е, това е минуса на българското правосъдие в България и извън България. Това, което мога да кажа. Аз не съм единствен. Повечето хора отиват с нежелание, извършват допълнителни разходи, за да могат да отидат в Европейския съюз да се получат пари. Това, което мога да кажа, и ще допълня още едно нещо. Предполагам, че парите от COVID-19 на такива като мене, които не са платили зависимост от закон, нали, минимума е 2500. При мен е два пъти по 2500. Става така, че парите явно отидат в някакъв друг резерв, обаче, нали, знаете, ден-година храни, спрямо обещенията намалят парите и така година след година. Така е направена системата заради, как се казва, заради хаоса в администрацията, това е. Но хаоса в администрацията от образователна гледна точка, на бившите. Това, което мога да кажа, защото ако тълкувате в Европейския съд и в българския съд и така, то накрая остава стотинки. Нали, като е написано по един начин, а тълкуването е по същия начин, винаги зависи от прокурор. Който ако човек, един век, 100 години живот и здраве, на български език. Сам че го казах на руски, защото на руски акцент, с руски. Защото аз не знам добре руски. Защото смених малко темата. В България
Знаете ли ученика по история достатъчно? Така. Да продължавам за антената и приемника. Относно, когато предавате интернет сигнал Wi-Fi чрез хотспот, една от системите за предаване на безжичен интернет спрямо смарт телевизор, спрямо кабелен оператор, домашен интернет или само телевизия, спрямо антена и приемник, не цифрова аналогова телевизия, понякога шумометрената вълна и от разликата между стените, сените, апартаменти, разликата. Сега ще ви кажа вчера какъв разговор проведах с А1 и с Viva.com. А кога най-накрая агентите по пътна безопасност, агент по пътна безопасност какво означава? Той е нов термин за територията на България, за Европейския съюз, извън Европейския съюз, но човек, който е с генералски чин аз, съм работил много за общото и за мен. За мен е за общото. Какво означава агент? Ами, в моята организация направих 1408 точки спрямо мнението и сега съм ги направил 1600 и няколко. Но ги превърнах за първи и втори пример в два учебника. Книги. Мой авторски. За правилникът агент по път на безопасност и разликата. Но това е в бъдещ правото време. С моето име, нали, защото съм сътрудил. Това, което мога да кажа. Но малко по-късно. Естествено, ще има и безплатни. Според спонсора ми ще има и безплатни книги. За Министерство на образованието и нещо като допълнение спрямо компенсация от пътната безопасност. Държавна агенция по пътна безопасност, където аз изграждам по моя идея. Не съм се консултирал с колегите от първата агенция. Да се съгласувам по някакъв начин знак за уважение, защото при мен малко ситуацията е много деликатна, лични причини. Втора агенция да се прави в България, това е направено с цел от образователната система, за да може младото поколение, примерно като стана баща, децата ми да станат още по-добре така образовани, спрямо, че образованието и преди и сега пак е добре, но пак има нещо допълнително за традиции. Защо оказвам ли? Защото абсолютно всички учители и учителки, професори и професорки, доценти и доцентки, асистенти и асистентки, доктори и докторки в образователната система не по медицина, но и по медицина, даде по този начин, на държавно ниво, на общинско ниво, ще бъдат така добре, по тяхен модел, по тяхен правилник, по тяхен стан. Аз просто така разширявам темата и допълвам с нещо, но все още не съм го вписал като проект. Прощавайте предложение. Само трябва да се пазя, защото съм близо до велоалея и трябва да се съобразявам с тротинетки, с велоалея, понякога е скутер, понякога от време на време идва там машината за почистване. Ще ви дам и отговор. Просто за сега по общинско счетоводство в София няма достатъчен приход, за да могат бъдат пуснати машините в цяла София. Това, което мога да кажа, и да се чисти по машинен начин, а не по стария метод, но пак приет според законодателството в Столична община, за термина маркуч с вода. Основните част от основните артерии, според общината, според кметството, спрямо бюджета. Не е лесно, да знаете. И аз знам, че не е лесно, но това, което мога да кажа сега. Относно продължението, статуквото с продължението, ще ви кажа неврологично какво ме дразни. Така както премляскам от време на време или в устата ми, в устната кухина, се образува въздух с люмка, това не е лоша хигиена, това е временно състояние на имунната система до черепа, до гърлото, примерно спрямо човека. Временно състояние. Много преказва. И поддръжката и почивката е по-необходима за здравето и дългосрочно. За мене се отнася и за останалите. Просто се чистя устата. Иначе съм си лоялен за знанието и за общото мислене. Продължението, което искам да кажа за агентите, примерно, знаете, в Държавна агенция по пътна безопасност, заедно с примерно в Института по пътна безопасност, аз съм един остър критик. Защо ли? Аз мислех, че са подготвени всички така инспектори,
по пътна безопасност, кавички агенти по пътна безопасност, относно института по пътна безопасност, по области, по общини, спрямо Държавната агенция по пътна безопасност. Аз как ги определям? Те, че така не са го определили, се извинявам. Това, което мога да кажа. Но искам да кажа още едно нещо. Аз не съм виснал така да прося, да моля. Знаете защо? Нали, да чукам на... Ай, на дърво. Въображавам дърво главата ми. Образно казвам. Няма дърво в близост, за жалост. Не искам да засягам дърветата. Темата. Ще ви кажа как е преквалифициране. Аз знам, че имате данните. По начина, по който съм се изразил. И това го знам, че от Европейския парламент са казали, имаме данни. Да, обаче ви имате наши данни, мои данни, общи данни, спрямо българите на територията на България, в принос спрямо общото мислене за Европейския съюз и Великобритания. Това, което мога да кажа. Защо го казвам? Защото аз мога да го кажа съвсем нормално и това нещо трябва в общините по област съвсем нормално да го казват. Спрямо общото мислене и в министерство, в Народното събрание също, че после ще ви говоря за здравеопазване малко. За детския психиатър по развитие спрямо подигравките. Да. Това, че са починали часа от труда ми мъже, не означава да ма целите по един злокористен шилометър начин да дразни мене и останалите. Примерно. Ама то целта е да не си изгубим работата. Примерно. Търм. Екзампъл. Пример. Тема. Та, изречението е следното. При моя разговор с двата... Сега не мога да взема на всички картите да се обяснявам за всяко нещо. Затова казвам общо. В КЗП и в комисията в цифровизацията общо. Най-големия минус е майтапа, шилометрената вълна, спрямо е така разглезени хора, майтапчи, шеговити така по-късно, не по-късно, шилометрено не е осъзнато, осъзнато не е осъзнато, аз не защитам това нещо, защото е доста неудобно. Спрямо продължението за думата агент. Думата агент в пътната безопасност, аз съм го въвел като публично международно ударно, спрямо повторение майка на знанието. Но той един човек не може да ви го внедри това нещо. То там си има учебници, обучения, курсове и така нататък. И моля, не се изразявайте по един начин, по който хората, които имат установени традиции в бизнеса, в конституциите, в политическите среди, че те така имали препоръки за дадени хора. Еми, вижте сега, те също работят на работа. Защо го казвам? Ами, казвам го по начин, по който ще ме разберете правилно. Това, което мога да кажа. Същевременно тези, които в бизнеса 90-те години, като съм бил по-малък, са имали по-малки възможности, а други са имали други възможности, са участвали в приватизацията в България. То е нормално спрямо гласуването доверие, защото примерно то не е шуробаджинащина. Това е спрямо пример. Абе, продава са този цех 45 000 долара. Вярно. Ами аз ще кандидатствам. Така. Като кандидатствате, там е по преценка дали ще го вземете. Който е по-пръв с цената. Разбрахте ли? Или на обратното изчаква са по-висока цена. Примерно за някаква фабрика. За завод. Пример. Но имайте на предвид, че когато се търсят спешно финансови средства в такава икономика и бързо трябва да са... Да, знаете отговор. Това е. Така. Това, което мога да кажа, за антената споменах, за това споменах, също трябва да го пиша допълнително. Също така много се извинявам, че многократно съм звънял на 112, на 911, 150, защото съм се изплашал спрямо защита на правата ми и парите ми, да не ми се случи нещо, примерно, ай за приказките, аз не съм човек, който примерно се хваща за всяко нещо, но всяко нещо, което съм го споменал, съм го направил независимо не търговско.
Но сега ще ви кажа едно нещо. Това, че станах по-известен в Белгия и в Холандия, спрямо за пример за бизнеса на белгийци и холандци на наша територия, както и Германия, Франция, Италия, Испания, образно казано, Америка и Русия, аз какво да направя? Спрямо, че някои хора така се правили ремонти. Еми, аз много се извинявам, но аз не чувствам някакво състрадание, защото има едно изречение в медиите: научете се да приемете шефовете еднакви, защото съм еднакъв с шефа на BTV. Равно. Както и на On Air, както и на Нова телевизия. Но това, че ме свързвате с пътна безопасност, мога да кажа за вас какво са говори. Че ваши служители ще ли да ми вземат жилището? 1 милион, бе, ако се продава. Агенцията ми звъни, 1 милион бориш. Обаче, ако имам проблем с НАП, ще те намеря от данъчното. С 5-10 години назад. Да. А защото се плаща после, нали знаете там. Който се плаща, да. Той е така, се прави. Примерно. Аз съм айтапя, бе. Да. Това е. Защо ли? Защото да не бъда обвинен в някакво, как се казва, зачинито. Съмнителност, подозрителност, прямо, що е платена такава висока сума. Така. Ще ви кажа още едно нещо. Прямо, че ми бяха развалени, манипулирани много слушалки, километърно с продължение, пък IT специалистите от кавички. Аз знам, ви в театър са взели смях, участвали сте по информационни технологии, че не знам какво е ви образованието. Що са смели? Ти се представите, аз какво друго съм казал, като съм се разхождал? Ами да, казал съм принципа за банката, го споменах и така нататък. Това е. То е нормално да си работиш обикновена работа, примерно доброволчество. Сега ще ви кажа какво означава примерно доброволчество. Ами, една година доброволчество спрямо национално в цяла България са спестовен характер спрямо до година следващия бюджет, спрямо да бъде платено, спрямо, че не става по този начин. Спрямо подрастващото поколение. И да, ще се увеличи по някакъв начин брутния вътрешен продукт. Но то не става изведнъж. Всяко поколение плаща някаква цена. Но не можете да изконсумирате възрастта на хората и поколенията. Примерно 60-те, 70-те, 80-те години, 90-те години, 2000-та година в хаос. Аз не съм го създал този хаос. И много ви се моля, не знам коя е майката, която щала да има 2 години и 5 години, обаче малко по-тихо с приказките, защото като чуя дума майката ще умре след 2 години, след 5 години, аз ако гледате лекарски и имате приятели в медицината, доктори, че долу-горе толкова е остало на жената, нали, много се извинявам, пожелавам ви 200 години да живеете, 20 години допълнително, 22 години поне. Добре, 100 години живот и здраве пожелавам, искрено. Но аз мога да ви кажа, че в шилометрената вълна на мене мозъчни клетки ми бяха избити в мозъка. Нали знаете, че с хапче за психиатрията ще станеш наркоман. Те няма да ти възстановят клетката тук. Сега разбирате ли? Това, което мога да кажа. Но това, че пия кафе, пуша цигара, пия вода, за да в медицината уриниране, малка нужда според човещината, мога да кажа следното нещо. Това, че някои хора са майтапят, внимайте с приказките, с монотонното едно и също, защото не е много приятно. Но ще кажа още едно нещо. Аз нямам възможности според технологията, която има общината, да плащам електромера, за да се вдигне покрива на 3 метра и полуна спрямо мозъка ми. Безопасно. Разбрахте ли? За антената. За покритието. Нямам възможности да платя на АЕЦ Козлодуй. На ТЕЦ Марица Изток. Добре ли на ветрогенератори и на ветсовете? Нямам възможности. И на фотоволтоичните клетки там, слънчевите батерии. Съжалявам. Примерно.
както и на министерства да платя електромера. Нямам възможност. Вие сами трябва да си правите бюджета. Но ако има някои хора, които имали мнение за всяко нещо, оттам създава шеометрен хаос спрямо имунната система. Това, което мога да кажа. Аз с моите устройства не го правя, защото някой ден мога да стана наказуем. Това, което мога да кажа. И не злоупотребявам. По никакъв начин. Всичко добро е пожелавам, но той е най-нов от груп W.